Йоу, здравейте хора! Здравейте! И добре дошли на най-голямото ни приключение от началото на годината. Тук сме с Вики, ще имаме шоута Вики на съм, морето 4 дни подред и Вени, която е малко необичайно да е с нас. Аз няма да въртя огън, няма Вени, да от кога си в огненото шоу? Аз от сега, това ми е първото участие. Вени, защо няма да въртиш? Само ще ви гледам. С Вени сме се записали на курс по гмуркане. Фридайвинг. На който Андрей се опита да ме убеди и мене. И като разбрах за какво става дума, Защо не се нави? защото не мога да плувам и не мога да дишам. Това, което обяснихме Вики е, че няма проблем. Няма проблем, че не може да плува. Да, няма Гмуркането проблем, че трябва не да може. потъваш Ти надолу. И е много нещо, което никога няма да видиш в живота си. Да, няма да го видя. И не искаш да го видиш. 3 дена сме на курс по фридайвинг, плюс в края на всеки от дните имаме йогени шоу. Като единия ден ще е много забавно. Покажи колата. Така, имаме тук за 4 дни шоута, в един ден имаме 2 пиро шоута, хора. Това е част от нещата. Тук са останалата част, нали, които още не са рарнати. И е там са останалата част, които също не са. И не сме си добавили още личния багаж, който е в моята кола. И мен. Ще намерим място и за Вени Може някъде. да се... Отгоре ще се возя, отгоре. Обичайните за сезона задръствания по Тракия. Тук има едно място, където има стъснение. Мисля, че малко по-нагоре има още по-голямо стъснение, така че ще видим. Вие, Вени, как е положението отзад? Прекрасно е, имаме банички. Поздрави на майка ти за тези банички. Истински Скуби-Ду ван, хора. Истински Скуби-Ду ван. Не се базикам. Скуката започна да си казва думата, защото момичетата започнаха да откриват странни способности. Аз мога да си изплескам носа, да си го въкмираме така. Аз мога да дебил. го движа в кръгчета, ама не знам дали се вижда. Вижда се, вижда се. Имаме способности с нос. Сега трябва Слушайте, някой да ни попита можеш ли? с език имате ли? С език имате ли? А вие имате ли? Кажете ни в коментарите. Ще помисля какво да включа в този блог. Повярвайте ми, няма да включа всичко. Ще помисля какво да включа. Стигате, това звучи още по-зле. Няма всичко да се включи, не се притеснявайте. Само за абонатите на канала. Трябва да отвориме Patreon специално за изказванията на Вики. Къде се намираме, хора? Бургас! Ето ни тук в края на вечерта с Геша и Рали, Вики, Вени и аз. И си хапваме и сега ще ходим да спиме, че утре ние от 9 часа ни е курса по гмуркане, човек. Добро утро, с Андрей отиваме да се гмуркаме. Как се чувстваш, Андрей? Значи сега първо отиваме на упражненията в басейн. Иначе аз съм леко заспал. Все пак станахме в 8. Аз не виждам нищо. Аз слава богу виждам. Станахме в 8 часа сутринта, за да може да стигнем в 9 в Созопол. Ето го морето. Да, морето. Не се вижда. Първото ни упражнение беше в басейн, защото с Вени трябваше да усвоим основните неща. Това беше първият път, в който аз обличам неопренов костюм и обувам плавници. Тук е момента да похваля пичовете от Sea Nomad, които водеха курса и по-конкретно Любо, нашият инструктор. Това видео не е спонсорирано по някакъв начин от тях, просто искам да кажа колко съм доволен от професионализма и от сериозния начин, по който курса беше воден. В това конкретно упражнение бяхме само аз, Вени и още едно момче, така че нашият инструктор Любо ни обърна необходимото внимание на всеки един от нас. Така че силно препоръчвам, ако искате да се занимавате с фридайвинг. Здравейте, приятели! Как сте? Андрей, как се чувстваш? Супер! Значи минахме басейната част, минахме и теоретичната част. И в момента Имаме си учебници. имаме си учебници. И сега с пичовете от Sea Nomad сме тръгнали към Приморско, където ще се гмуркаме вече наистина в морето. Точно така. Да. Нямаме търпение. Основното ни предизвикателство е дали ще успеем да си изравняваме налягането в ушите.
Да. Не знам хора. Не знам Ще и аз. видим. Сега вече става голямото предизвикателство. Голямото предизвикателство вече е тук. Това ще е най-големият чалендж. Welcome to Perla Beach. Отиваме в Перла Бич. Хора, не знам къде сме, но ни заведоха в някаква джунгла. Доста е... Да, диво тук, където сме в момента. In the wilds. И сме като на сафари в момента. Сафари. Добре, че сме с повдигнатия пасат. Така ли? Да, този е повдигнат. Има неповдигнат пасат ли? Да. Морето ми се пада от там, доста е бурно. Бурно, не е бурно. Този ден с Вени почти не можахме да заснемем никакви други кадри поради две причини. Първата е, че не се чувства комфортно да взимам камерата на моето първо дълбочинно гмуркане, което беше навътре в морето. Снимахме малко кадри в плитчините, колкото да ви покажем за какво става въпрос. Но както виждате, самата вода беше изключително мътна в този сезон в Черно море. Буквално се виждаше на метър, метър и половина разстояние. Така че да, няма много кадри. Този първи ден успях да достигна до 6,5 метра дълбочина, а пък Вени достигна до около 5 метра, което не е лошо като за първи опит. Същата вечер с Вики имахме нашето романтично огнено шоу за сватба край бреговете на Ахтопол. Ставя уникалните Divinitas! Ден 2. С Вени се обличаме, вече сме много опитни водолази почти. Как е, Вени? Днес има доста повече хора, както. Вторият ден беше най-добрият ми ден за гмуркане лично на мен. Успях да достигна до максималната дълбочина от 9 метра, а Вени достигна до около 7,5 метра. Мислих, че третия ден ще успея да стигна до 10 и повече метри, но както ще видите, не се случи точно така. Отново не сметнах за окей да взимам камерата с мен по време на самото упражнение, защото не беше добре да се разсейваме. Обучението е доста интензивно и трябва да се научат доста неща и не е хубаво да се разсейваме по този начин. Така че може да се насладите на тези кадри в крайбрежието, които Вени успя да заснеме. При вечер се събрахме отново цялата компания с Вики, Вени, Геша и Рали, за да вечеряме на брега на морето, и това беше един кратък момент на почивка между супер интензивния курс по гмуркане и двете огнени пирошота, които ни предстоеше да направим с Вики в много кратък интервал от време същата вечер. Пълната компания се събра и Веско да фидъра е тук. Вики, здравей! Вики, виж са! Аз вече като ми звая. Не искаш, ще ли искам? Бях само да зваряха цялото спешно. Нямах време. Това не е оправдание. Това не е оправдание. Типични Веско и Вики. Наслаждаваме се на огненото шоу на нашите приятели точно сега. На следващия ден с Вени имахме последното си упражнение по гмуркане. За съжаление, аз бях леко настинал от предната вечер и носът ми беше запушен, което се оказа
безпроблемно за изравняването на налягането, така че не можах да подобря рекорда си от предния ден и всъщност не можех да се гмурна на повече от 5 метра дълбочина. Все пак с Вени успешно завършихме курса, взехме изпита си и сертификатите за фридайвинг. По-късно същата вечер тръгнахме наобратно към София, като спряхме в Сливен, където с Вики имахме последното ни шоу за този уикенд, романтично огнено шоу отново за сватба. Благодаря ви, че гледахте, ще се видим съвсем скоро отново. Чао, чао!